Здравей, Роси! Искам да те поздравя по повод днешния ти рожден ден и да ти пожелая много здраве, щастие, късмет, много любов и още много хитови албуми, много нови златни хитове, много концерти, където и да бъдеш, продължавай все така да срещаш много нови фенове и приятели, и то верни и истински приятели. С теб вече 6 години, откакто го има нашето приятелство, надявам се все така да продължи. И сега, в този момент, искам да те поздравя с нещо, което съм подготвил за теб. Една изненада, така една малка, кратичка хумористична програмка, като ще си припомням някои гласове, много известни гласове, които искат да те поздравят. И сега това ще стане, като най-напред ще се включим в небесата, където ни очаква едно голямо име, един голям и незабравим глас, големият, неповторимият и незабравимият Георги Парцалев. Значи в наше село направиха една чушма. Ма не чушма като чушмите, ами чушма във вид на 12 женски бюста. Каква е тая мода, бе? Какво е това чудо? Едно време на село на бюстовете си викахме така де гърди. Ма като дойде един от града и като каза: ало, вече не се казват гърди, ами бюстове, от тогава насам съде бюстове им викаме. Не, мисълта ми е за майстора. Отде го намеря този човек, бе. Значи така ги издокарал тия 12 бюста, га ги погледнеш, съде истински. Едни такива обли, грамадни, от бял берковски мрамор, и едни сини жилчици по тях, да ти заиде. И най-интересното е, че от 12-тя чучурка вода. Че като се наредиха ониемите мъже на опашка, то не бе и работа. Всеки гледа да отпи. Даже един са позърната и да не го гледа някой, и тук пипна с пръст. Да проверял човека да нямало да поддаде. Бе, как ще поддаде, бе, Аланко? Тото и мрамор не е платя. Не, в интерес на истината, и аз се наредих на опашката. Ама съде 6 часа не може ми дойде реда. Нещо от някои се приреждат, пък други по 2 пъти се нареждат. Но ми направи впечатление, че нито една жена от село не се нареди на опашката. Всички скръстиха ръце отстрани и правят кажи го, как беше в града, как му викаха, бойкот. Не щат, значи да отпият. Що? Що отбили 12 женски бюста. Не щат ли? Я да бяха... и другото няма го казвам, щот, нали? И си го знаем. На здраве, Бероска. Да ти честит рождения ден. Едно на здраве от мен, бе. Да си жива и здрава. Помня аз на времето как правеше много хубави програми.
То за новогодишни програми, то всичко беше бе. Абе с скалата бе, с бати Стояна, като се забавлявахме и с много други. И ги знаеш много добре. Няма се спираме обширно сега. Но, нека да бъдеш жива, здрава и много щастлива бе. Продължавай все така напред. С Звездо и с много други приятели се познаваме. Аз го вкарах на времето в надписа бе. Това е. Всичко най-добро. И дано всичко да бъде най-добро. Сега пак сме на небесата, където ред чака бившия президент доктор Желю Желев. Здравей, Роси! Здравейте, скъпи съотечественици! Искам да ти честитя днешния рожден ден и да ти пожелая много здраве, много щастие, много късмет и все така да бъдеш най-щастливата и весело позитивна и винаги настроена. Винаги да имаш много концертни изяви, много албуми, да продължаваш да срещаш много фенове и много приятели и все така да бъдеш най-лъчезарната и най-усмихнатата. Какво друго, освен моите пожелания? Много любов, много щастие, още много дълги години. Все така упорито да преследваш мечтите си. Продължавай да съхраняваш все така истинската любов до себе си, защото това е големия светъл лъч и надежда. И винаги да се раздаваш, да бъдеш такава каквато си. Имал съм щастието да посетя твои концерти, докато прекарвах земния си път. И много ми допадат твоите неща, които правиш. Честит рожден ден и весело прекарване. То да бъде винаги това весело прекарване с много настроение. Сега на свой ред чака от Пловдив бившия президент Петър Стоянов. Здравей, Роси! Искам да те поздравя по повод днешния ти рожден ден. Пожелавам ти най-искрено здраве, щастие, много късмет, много любов и винаги да бъдеш до истинските хора, които те обичат. Твоите приятели, твоите най-близки хора, твоето семейство, Жоро по-специално. Продължавай все така да преследваш мечтите си и нека да имаш още много концерти, много хитови албуми, много приятели и знаеш, че който те обича, винаги ще те обича до край. Съжалявам, че не нося със себе си китарата, за да направим весел купона и да те поздравя с песните на Битълс и на много други изпълнители и групи, които може би харесваш и гледай само напред и продължаваш все така да бъдеш. Винаги бъди обичана и щастлива. Сега очаква ни още един голям човек. Отново имаме връзка с небесата. Там
не кой да е, а бившият генерален секретар на ЦК на БКП, другарят Тодор Живков, с специален поздрав към теб. Скъпи съотечественици, скъпароси, честит рожден ден! Искам да ти пожелая много здраве, щастие и късмет и винаги да бъдеш такава каквато си. Още поне 150 години. Защото социализъма винаги ще го има. Тогава на времето ние направихме както завод за полупроводници, така и за цели проводници. Но трябва да се знае, че социализъма винаги ще го помнят всички. Скъпи съотечественици, другарки и другари, нека да поздравиме нашето момиче да продължава все така да пее. Ами, това е за сега от мен, Роси. Ето, че това бяха специалните поздрави. Искам сега да ти пожелая приятно прекарване на рождения си ден. И само след 2 дни, живот и здраве, с нетърпение те очаквам в Горна Оряховица. И ще завърша с още нещо. Отново ще кажа, бъди щастлива, винаги весело настроена и всеки ден винаги да е празник за теб. Можеш да очакваш моята малка изненада, след като се видим в Горна Оряховица. На здраве!